Здравейте, беройци! Както ви обещахме, днес е 23 декември и днес приключва първи етап от коледно-новогодишната игра на Берое. Първият въпрос бе свързан с пилотното предаване авторско на Берое БГ извън терена. И въпросът бе на колко години Давид Каяло се премества в Португалия. Верният отговор е на 12 години. И 605 участника имаме. След малко, след броя минути, ще изтегнем първия печеливш. Да обявя регламента. След тегленето проверяваме дали отговорът, който е даден, е верен. След което обявяваме, разбира се, човека за победител. Той ще получи оригинална фланелка Джома на любимия отбор. Тук са имената на всички. И сега в момента ги пускам да се разбъркат, както се казва. И теглим. Верен е отговорът на участника Моника Маринова, която е познала и в момента е уверявам за първи победител. От играта ще помолим Моника да се свърже с нас чрез имейла си, като ни пише на press@beroe.bg. Малко по-късно днес очаквайте началото и на втория етап от играта. На 27 декември ще бъде обявен и вторият победител. Както знаете, играта е на 3 етапа. И така, в навечерието на един от най-светлите християнски празници Коледа, от името на целия екип на Берое БГ, ви пожелавам една наистина вълшебна Коледа и нека бъдем по-добри и всичко добро ви пожелаваме. Очакваме вашите отговори за втория въпрос.